Значи тук диагнозата, ако няма ехография, която да наклони везната към болест на Хашимото, дали има ехография някога правена, е хипотиреотизъм. И забележете кое е интересното. ТСХ е окей. Обаче FT3 към FT4 не е окей. Тоест, въпреки че ТСХ е окей, аз смея да твърдя, че този пациент е с хипофункция. Защото ако стойността беше от 0.31 до 0.34 и ТСХ беше в тия стойности, щях да кажа, че е окей. Антителата са окей. Мисля, че изследванията говорят за това, че не се усвоява достатъчно FT3, т.е. от FT4 не се получава достатъчно FT3, т.е. някъде в тялото има проблем. И ето заради това ги има всички такива оплаквания. Какво значи това? На 20... на 23-ти съм на ехограф. Окей, добре. Значи сега ще направим следното. Ще започнем с съня, за да видим дали ще се оправи това с събуждането, с недоспиването, с енергията, с умората сутрин и вечер и също така дали ще се оправи и храносмилането. Затова